представя на първо място малко повече за мен и Израелската асоциация за канабис. We founded the association in January of 2005 after the first 64 patients have been licensed in Israel for using medical cannabis. Основахме през 2005 година, след като вече имахме 64 пациента лицензирани за медицинска употреба на канабис. And mainly focus on assisting patients with the bureaucratic procedures of licensing, with education on how to use cannabis, what is cannabis, finding research that is being done worldwide, and educating doctors in the same manner. Основната ни цел беше да подпомагаме пациентите с всички административни въпроси, свързани с лицензирането, и на второ място обучение както на пациентите, така и на медицинските специалисти, също събиране на информация от цял свят по отношение на проучването, и познанията, които съществуват, свързани с канабис. And the main goal of the association is obviously to advance the legislation. И естествено основна цел на асоциацията е да се промотира и да се спомага законодателството, развитието на ново законодателство, свързано с медицинската употреба. A little bit about myself. Малко за мен. I'm 36 years old with a beautiful 2-year-old daughter. I'm a Crohn's disease patient and I was diagnosed in 1999. Аз съм 36 години и имам една прекрасна дъщеря, страдам от болест на Крон. I was diagnosed in 1999. I lost during this diagnosis time 37 kilos during 4 months period. По същото време за период от 4 месеца изгубих 37 кг. None of the normal medicine for Crohn's, including very heavy doses of drugs and chemotherapy and experimental drugs, could not stop the deterioration. Нито познатите методи за лечение на болест на Крон, включително много високи дози медикаменти ми помогнаха, нито експериментални лечения. And I had a very open-minded doctor who was also, I can say, much ahead of his time. И имах късмета да имам много отворен лекар, който аз бих казал беше напред, по-напред от времето си. Because as a military doctor, when I was in the military hospital as a soldier, because all of this diagnosis was when I was a soldier. Всичко това се случва по време, когато аз бях военнослужещ и се случва в една военна болница. He had the courage to go and buy in the black market cannabis and provide it to me because he saw that I was deteriorating. И той имаше коража да отиде и да закупи на черния пазар канабис, за да мога да използвам, защото виждаше, че аз се влошавам и нищо не ми помага. This stopped my weight loss and actually I gained 2 kilos within the first week of using cannabis. Това намали моята загуба, спрях моята загуба на тегло и всъщност качих 2 кг още през първата седмица. Obviously this started my advocacy for medical cannabis and then I went to the Israel government and asked for license. Това започна моята активност по отношение на канабиса и започна процеса за лицензирането ми. A short time, 4 years passed, and I received the license from the government. Мина съвсем кратко време, от 4 години и получих лиценз от правителството. Като доктор Машиах, представено и държавата. And basically in 2004 I was licensed to cultivate, to possess and to use cannabis for medicinal purposes. И през 2004 година бях лицензиран да отглеждам и да употребявам канабис за медицински цели. And so I was the first patient to be licensed to cultivate cannabis both for me and for others in Israel. И бях първият пациент с възможността да отглежда и както канабис за мен самия, така и за други пациенти в Израел.
I'm happy to say that we advanced from the first patient to the numbers that you've seen here and a few that we will share. Много съм щастлив да кажа, да споделя, че сме направили такъв прогрес от един пациент до тези бройки, за които ви споделихме пред малко. And we've assisted many patients that would not find any other solution in the normal medicine. И смятам, че сме помогнали на много пациенти, които не намираха други възможности в обичайното лечение. Now, a quick history of medical cannabis. Cannabis was deleted from the pharmacopoeia after 1936. Една кратка история на медицинския канабис. Той е изтрит от фармакопеята през 1936 година на практика. 1964, Professor Meshulam discovered the THC. At 1968, they completed the discovery and published it, and this was the tetrahydrocannabinol. В 1964 година професор Мешулам открива и изолира активното вещество тетрахидроканабинол. In the 80s, we see a lot of further research and the discovery of the full endocannabinoid system. The CB2 receptors were discovered by Professor Lumir Hanush and the team of researchers in collaboration also with Professor Meshulam. През 80-те години наследниците на този екип откриват пълната ендоканабиноидна система и документират и за CB2 рецептора. Which led to a lot more research during the 90s, opening people's minds not only to the psychoactive effects of cannabis, but also to possible medicinal effects. Което води до още много проучвания през 90-те относно всички положителни ефекти върху различни заболявания. And we see that starting with 2000, we see the world is changing and is more accepting medical cannabis treatment. Slowly and slowly is gathering more real, accurate data and not just experience. В началото на 21 век виждаме по-голяма откритост и възприемчивост към медицинския канабис и търсене на неговите апликации. Now let's talk about a little bit about the harms of medical cannabis wrong utilization. Нека поговорим сега за вредните аспекти на употребата на медицински канабис. In cases of diabetes, if diabetics don't check for their blood sugar, since cannabis lowers blood sugar, it might go into low blood sugar. При пациенти с диабет, ако пациента не контролира адекватно и редовно кръвната захар, канабис може рязко да намали кръвната захар и да доведе до влошаване. There is some patient that said they have small diabetes. It's not insulin dependent. They don't take any other medication. And it can also assist and balance it. I mean, we need to do the follow-up and to be very focused on follow-up with these patients. It can also benefit as a doctor. При пациенти, които не са с инсулинозависим диабет и където става въпрос по-скоро за влошен толеранс, всъщност медицинския канабис има съобщение, че помага за регулирането на инсулина и кръвната захар. Така че това всъщност обект на проучване и в момента. In cases of low or high blood pressure, we see that because cannabis lowers the blood pressure and increases the pulse and the heart rate, we've had an experience with a patient that did not connect this side effect to the cannabis. He thought he was having a heart attack. He had a history of heart problems and he almost ended up in surgery. And this could have all been prevented if he would have known that this is a side effect and follow up and what to anticipate. По отношение на високото или ниското кръвно налягане, при някои пациенти се получават най-различни промени, които ги водят до страха, че може да започва сърдечен епизод, който да наложи спешна медицинска помощ и при някои
пациенти даже се оказвало, че се отказват пред вратата на хирургията, преди да се е разбрало, че са употребили, че употребяват канабиноиди, и това би могло всичко да се избегне, ако имаше добра информираност. With chronic pain patients, we see a lot of times that because cannabis is affecting so fast, they are stopping to use other medicine without taking into account the withdrawal syndrome and the slowly going off the medication. This causes in a lot of these patients withdrawal syndrome, immediate withdrawal syndrome, because they just cut out the medication. И много пациенти с хронична болка, това, което се наблюдава, е, че при много добрия ефект на канабиса в началния етап на лечението, те рязко спират другите си медикаменти и съответно последва синдром на отнемане, което настъпва много рязко, точно поради отнемане на другата медикация. As I mentioned before, the cardiology problems, the psychiatric problems, the anxiety that might arise in rare cases of schizophrenia, how does it affect? Does it harm or does it do no harm? We don't know, we need to follow up. And there is an additional question of whether we give it in addition to normal prescribed medication and just add one more drug to the arsenal of the patient, or do we try to decrease the other medicines throughout his course of treatment? Друг аспект е психиатричният проблем. Освен тревожните прояви, редките случаи на отключване на психотични шизофренни епизоди, които трябва да бъдат проучвани по-подробно и са обект на фоллоуап, на проследяване, и имат нужда да бъдат проучени допълнително. И също така един допълнителен въпрос: трябва ли лечението с медицински канабис да бъде като допълнително или да бъде заместващо на мястото на другите лекарства, които пациентите приемат? So, why medical cannabis after all? The very low side effect profile that we see. Така че в отговор на въпроса защо да се използва медицински канабис след всичко това, на първо място много ниския профил на странични ефекти. And the quality of life factors that are being improved by utilizing medical cannabis, such as sleep improvement, relief of nausea and better appetite. Също аспектите, свързани с подобряване на качеството на живот, които са наблюдавани, а именно подобрението на съня, облегчението на гаргането и повръщането, подобрението на апетита. Lowered spasticity in spastic patients. We see a lot of muscle relaxing, pain relief, and also mood improvement. Също така намаляване на спастичните прояви, мускулна релаксация, облегчение на болката и подобрение на настроението. Защо? When we're using medical cannabis, we want to know what to expect. So, това, което би било добре да знаем какво да очакваме, когато се използва медицински канабис. In our, it's not exact statistics, but in our experience, only about 80% of patients are reacting to medical cannabis. В нашия опит, въпреки че нямаме конкретни статистически данни, в нашите наблюдения около 80% от пациентите реагират положително на медицински канабис. Now, there is some sort of I call it the wow effect that is connected to cannabis. A lot of times we hear about patients that say that nothing helped me until the first time I smoked a joint, and then the life was pink, everything was beautiful, I was walking and hearing music in the streets. This is really not the case in most cases. We do have this wow effect. As somebody who was instructing patients in the first time use for over 4 years under the Ministry of Health, I have encountered, a patient that came with paralysis, with crutches, who could not walk for 3 years before. He took 3 inhalations, and
and then I told him to go and purchase his medicine in the next room, and I took in the next group of people to instruct, and there were a couple sitting in wheelchairs, and 5 minutes into the lecture I noticed that I see a pair of crutches in the corner of my eye, and I asked them if they had any crutches brought with them, because sometimes people in wheelchairs do carry crutches as well because they try to walk around. They said, no, it's not ours. So I kind of thought, okay, it might be the guy that was here before. So I left and looked for him in the next room where the dispenser is, and he was not there already. And I was walking out, and I found him 20 meters away from the entrance to the hospital, lying on the ground on his back, laughing, because he forgot his crutches, because he could walk in. This is a wow effect. This is something that is a miracle in my eyes. When patients expect this, or doctors expect this, we are just harming ourselves by believing in miracles. We need to get the patient's expectations to be lower, to be realistic, to understand that it's about improvement in sleep, improvement in pain, improvement in appetite, not full improvement. Един важен аспект, за който трябва да се обучи пациента и специалиста, е така наречения от мен вау ефект. Това е ефект на огромни очаквания и впечатления от използването на канабис. Той в някаква степен съществува. Например, се е случвало да дам на пациент, който обучавам и който е на инвалид, който е с патерици, и да го изпратя в съседната стая да си вземе другите лекарства и след известно време да го потърся и да видя, че той си оставя патериците и се разхожда навън и се смее от щастие. Но това е така наречения вау ефект, който е всъщност очакване на чудеса и който всъщност не правим услуга на пациентите и специалистите, когато им внушаваме да очакват това. Това, което трябва да правим, когато работим с медицински канабис и обучаваме пациентите, е да моделираме тяхните очаквания и да ги насочваме към очакване, например, на подобрен сън или подобрен настроение или подобряване на болката, отколкото на подобряване на всичко, на целия им живот. So, we must focus back on the specific symptoms that we're trying to assist with, to help with, and to try and find the scale with the patient for follow-up of improvement. We're not expecting a pain decrease from a 10 level to a 0. We expect it to be going from a 10 slowly to an 8 or to a 7 or to a 6, depending on the strains and on the doses that we find together. Just like with any other medication. We don't know any medicine that takes all of the pain away from patients. Just like we don't know anything that will help the post-traumatic patients forget the trauma for life. It's all treatment with we're treating the symptoms and not really the root of the problem. And cannabis is more a symptomatic treatment than actual treatment for the source, as we know. Това, което трябва също да имаме предвид винаги е, че канабис е симптоматично лечение, а не етиологично. Съответно, трябва да бъдем реалистични в очакванията си, когато, например, адресираме болката на пациента, да не търсим намаление от 10 към 0, а от 10 към 8 или към 7. Така че да бъдем реалистични и в нашите очаквания и да предадем реалистични очаквания на пациента. И естествено това се превежда и например в посттравмата, когато говорим за подобряване на травматичните спомени на пациента, те няма да бъдат заличени напълно от неговите спомени и от неговата памет, но можем да подобрим това възприятие и съответно да имаме по-реалистично очакване, което да му внуши. So, when we receive a new patient, basically the patient education and instruction program runs through all of these headlines that I will not explain much about because we don't have all day. But I
които преминава обучението на пациента, на нов пациент за употреба на медицински канабис. Every patient that is prescribed medical cannabis is receiving a hand-to-hand instruction by a licensed instructor from the Ministry of Health. Всеки пациент получава директни инструкции, всеки лицензиран пациент получава директни инструкции за как да получи и как да употребява медицински канабис. We did try and we are trying to extend it to be mostly nurses. Right now we have about 50% of the education program that's been done by nurses and 50% that's been done by volunteer patients. Опитваме се да разширим групата с медицински сестри, които са обучени за да работят с пациентите, да ги обучават за работа за прием на медицински канабис. В момента сме на ниво 50%. 50% от обучението се прави от медицински сестри и другата половина от пациенти, които са доброволци. And so, what we go with the patients over in this short introduction and instruction is first the short history of medical cannabis to relax them that it exists since forever. It's not new medicine. На първо място, това, което им обясняваме, както и на вас обясних, една кратка история на медицинския канабис, за да облегчим техните опасения и за да им покажем, че това съществува от много години и не е нещо ново за човека. We go about the differences between cannabis and medical cannabis, which are mostly the standardization and the regulation. Също подчертаваме разликата между канабис и медицински канабис, които са основно в опита за стандартизация и също съществуващата регулация, свързана с него. We instruct them on how to use the medical cannabis, the consumption options, the doses and how to reach the individual dose, how to do the iteration. Обучаваме ги за това какви са методите на прием, как могат да го приготвят и дозират и как да получат оптималната си доза. The effects, the side effects, legal issues. Обясняваме за основните ефекти, както и странични ефекти и също така за законовите аспекти. And then we actually teach them how to use cannabis depending on their own choice of means of consumption. И също така даваме практически възможност да се обучат как да използват канабис и как да го дозират. As you can see here, we have vaporizers that are an option. We have the sublingual ingestion with drops of oil or liquids. And we have the digestion, whether by pills, by capsules, by cakes or cookies. And all of these are good, but until today, the most effective, the most efficient, the cheapest and the most commonly used method of consumption is still smoking. Тук виждате различните методи за прием са изброени, но до днес най-познат и най-добре приеман от пациентите и най-ефективен и най-ефтин също метод за употреба е пушенето. Sometimes for a doctor it's problematic to say to patient to smoke. Много пъти за лекаря е проблем да инструктира пациента си да пуши каквото да е. It's even worse than this. We have patients that arrived to the clinic and were instructed by their doctor to smoke cannabis because they know this is the most effective way and the patient cannot afford a heavy, expensive vaporizer. And we have to teach 75-year-old patients how to smoke for the first time in their life in order to consume this medicine. This is a total absurd. On the other hand, it is still the most effective and efficient means of consumption. There are many researchers, many doctors, many companies that are in the industry right now trying to develop the next best thing that will be as good, as efficient, as fast as smoking and as cheap or as accessible to the public.
Up to date, unfortunately, it's not the case. Now, the positive effects that we expect. Sorry. Този проблем всъщност е доста по-сериозен, отколкото звучи. Много пъти трябва да обучаваме пациент на 75 години как да пуши за първи път в живота му и тогава със сигурност се чувстваме абсурдно. Но дори самите лекари, които срещат тези морални проблеми, виждат ефектите, които после пациентите им получават. Now, if we go about the positive effects versus the side effects, the positive effects we are expecting to see when using medical cannabis are sleep improvement. Тук отново изброяваме положителните ефекти, като подобрение на съня, pain relief, improvement of appetite, облегчаване на болката, подобрение на апетита, less spasticity, намаляване на спастичните прояви, better ability to cope with the general condition of the sickness, по-добри възможности за справяне с глобалната, с общото състояние на болестта and better mood. и по-добро настроение. The side effects that we usually expect to see are lower blood sugar and lower blood pressure. Страничните ефекти, които най-често се очакват, са намаляне на кръвната захар, намаляне на кръвното налягане, dizziness, dry mouth, and red eyes. сухота в устата, зачервяване на очите. All of these will probably be seen in, let's say, 80% of your patients if you will ever encounter medical cannabis patients that are trying it for the first few weeks. Всички изброените тук ще видите в поне 80% от пациентите си през първите 2 седмици. These are going down as the body is getting accustomed to the cannabis. Те постепенно намаляват с привикване на организма към употребата. On the other hand, there is also the difficulties to focus, some numbness. От друга страна също имаме някакво зашеметяване, проблеми с концентрацията. And anxiety and confusion that are happening only in more rare cases. Объркване и тревожност, които се срещат много рядко. And will probably appear in less than 20% of the patients. И се срещат в по-малко от 20%. Now, how do we instruct the patients with diabetes? We instruct them to follow up on the blood sugar a lot more before consuming, while consuming, and in the first few weeks of consuming of the medical cannabis. Сега някои специални групи пациенти, като например диабетиците, трябва да бъдат обучавани да проследяват кръвната си захар много по-често, отколкото биха го правили обичайно. And both to follow up on themselves and to report to us with a sheet of what they wrote down. И също така не само да проследяват по-често, но и на докладват тези стойности, т.е. да ги записват, за да могат да ги представят на лекарите. Because we know that at some point a little bit higher dose can become an overdose for diabetics and can create real bad hypo and sometimes go into coma. Защото знаем, че понякога само едно леко повишаване на дозата при тези пациенти може да доведе до сериозна хипогликемия и да създаде спешни медицински проблеми. We have encountered cases like this also in Israel. House and blood pressure patients, we can confuse the effects of the cannabis and the medication if they don't know how to expect it, so we just explain what to expect. We don't do a lot of more follow-up with them. По отношение на пациентите с хипо или хипертензивни прояви, основно трябва да бъдат обучавани да не объркват проявите, които се срещат след употреба на канабис, с тези на действителен сърдечен епизод, които биха могли да ги оплашат и доведат до търсене на допълнителна медицинска помощ. Now, for all patients, we do the follow-up with a weekly telephone communication during the first month by volunteers to see if there is a need for assistance by a nurse or by physicians, and then we connect them directly to the nurses or physicians. С много пациентите правим в началото едно проследяване седмично по телефона, за да видим дали имат нужда от допълнително обучение и помощ от наша страна.
Лекари се свързва с тях след третия месец и лиценза, който те получават, се подновява след 5 месеца. Now, since we had to teach patients how to smoke cannabis, we had to develop a method or a mechanism on how to teach the patients to smoke cannabis. So this is the method of how we teach patients to smoke cannabis. And I can tell you that even in the medical cannabis nurses program that we had twice, I think it was already run, we have licensed medical cannabis nurses in Israel. And they are taught how to teach patients to smoke during this class. This is the methodology. Тъй като трябва да обучаваме пациентите как да пушат, сме развили един метод за обучение, който преподаваме в нашите курсове за лицензирани сестри за медицински канабис. И сме обобщили някои инструкции, които сестрите да предават на пациентите. И това са насоките, с които работим. First, we tell them that differently from smoking, you don't take it with a cup of coffee. You sit down and you're focusing only on consuming your medicine when you are consuming your medicine. На първо място го разграничаваме от развлекателната употреба, като им казваме, че трябва не да пушат, например, заедно с кафето си, а да седнат и фокусирано да правят само това, да употребяват само медицинския канабис. Because of very bad experience, I also instruct my patients to put, when they, in the first few weeks of using cannabis, to leave the phone in the other room. The experience was that a patient of mine started, she only needed to take 3 inhalations, and she started the cigarette, and she got a phone call, and it was her mother. And she was so into the phone call, and she was a normal cigarette smoker before. She did not notice, and she smoked the entire cigarette of cannabis and got into very bad side effects. Поради много лоши наблюдения и опит съм свикнал да обучавам пациентите си да оставят телефона в съседната стая, когато правят това. Този опит е всъщност, че една моя пациентка, която си беше обичаен пушач на тютюн, започва да пуши, а трябва да направи 3 инхалации. В този момент извъни телефона, говори с майка си дълго време и изпушва цялата цигара, след което получава сериозни странични ефекти. It was mostly anxiety attack, nothing more serious than this, but still we try to prevent from this. Те се състояха най-вече в повишена тревожност, но ние все пак се опитваме да предотвратим такива случаи. We explain about the dose variation between the different strains. So for each company and each provider of cannabis, each farm that produces, and each strain that is being produced and given to the patient, there is a period that we test it with the patient to see the right dose for the specific strain, not only for the patient in general. Също обучаваме пациентите в това, че поради различието на доставчици имаме различни сортове, които са на разположение на пациента и те имат различни специфични дози. Тоест пациентът трябва да се обучи от кой сорт, каква доза може да употреби, за да остане доволен. Now it's most important in smoking rather than in other means of consumption because we prefer for the patient to smoke as little as possible. И един основен принцип, в който ги обучаваме, е, че трябва да се стараят да определят дозата си така, че да пушат възможно най-малко количество. Okay. Basically, we go through it and we tell them to drink a cold, sweet beverage, preferably thick, to relax
the throat before inhalation of heat, of heated smoke, because this is what it is. Съветваме ги също да приемат студена топла напитка, студена сладка напитка, извинявам се, за предпочитание да е с малко по-гъста, така че да може да ги отпусне гърлото им преди да пушат. We asked it to be a sweet beverage so that the blood sugar, as it's supposed to go down, will be balanced a little. We asked for the beverage to be sweet and with sugar, not with the sugar-like additives, so that the blood sugar levels will be balanced. Смисъл на това да бъде сладка напитка е, че се опитваме да балансираме загубата на намалянето в кръвната захар по време на пътя. We teach them to take short and low inhalations through a straw for 2-second duration. Обучаваме ги да правят кратки и слаби инхалации през сланка на определени промеждутъци. So that we know that their personal inhalations are similar. Each time they say, I inhaled 1 or 2 or 3, I know it's the same equivalent inhalation. It's not that one time they smoke like, and the second time it's a 3-second inhalation. С това целим да уеднаквим всяка инхалация, за да знаем, че когато каже веднъж или 2 пъти, става въпрос за горе-долу равни инхалации, а не много дълги и дълбоки, редувани с много кратки. We follow the blood sugar and the blood pressure just like with any other means of consumption, but with older patients we increase the dose slower, because in smoking cannabis with older patients we see more side effects than with the, let's say, average aged or even younger patients. Проследяваме също така кръвната захар, мониторираме кръвното налягане и при по-възрастни пациенти търсим по-бавно увеличаване на дозите, тъй като виждаме, че при тях ефекта настъпва по-бавно, отколкото при млади пациенти. The important focus that is instructed to us both by the Ministry of Health, by the Ministry of Internal Affairs and others, well, to instruct patients both on the safety of keeping the medicine away from children's reach, the fact that the license is personal, and other legal issues, we also go over this. Също обучението се фокусира върху няколко законови аспекта, изисквани от Министерството на здравеопазването и на вътрешните работи, като например, че лицензът е личен и само за пациента, че трябва да се запазват условия на сигурност при съхранението на продукта, да се пази от достъпа на деца и така нататък. Okay, so we went through the history in general. Generally, the history in Israel, it all started with one patient that went through court. Then it went through a license processing. These days, we have 22,000, according yesterday morning's report, 22,853 patients that are actively licensed in Israel to use medical cannabis. Малко за историята, вече ви обясних за една кратка история на медицинския канабис, но и малко за историята му в Израел. Поначало всичко започва с един пациент, който е търсил правото си да го употребява чрез съдебната система. Днес вече имаме един легитимен процес на лицензиране, чрез който сме дали възможност на над 22 000 пациента. So how do we do it? We're educating the public, the doctors, the patients, and the parliament members. Така че как го постигаме това? На първо място чрез обучение на пациентите, на лекарите, на обществеността и на също законодателите. It started with the first few doctors and patients that were willing to try it out, that were very courageous.
moved on to be the first people to cultivate for the patients as the farms, and together they established the whole system that now creates a stream of doctors and patients that are coming through the program. Но всичко започва с двама лекари, които са имали коража и желанието наистина да помогнат на пациентите си. Потърсили са възможността да се започне отглеждане и да се развие програмата, която днес познаваме. Now, about the patient education, the most important things are the do's and don'ts. По отношение на обучението на пациента, най-важните аспекти са всъщност какво да правим и какво да не правим. How to use, как да се употребява, the correct dose, and how to reach it. Правилното дозиране и как да се постига тази правилна доза. The strain selection. Правилният подбор на сорти. And to keep focus that with our patients and ourselves as patients are maintaining the medicinal use of the cannabis and not moving to the side of abuse. И да се запази принципа, че употребяваме канабиса за медицински цели, а не преминаваме в злоупотреба. Now, as Dr. Mashiach said, we have a lot of problems with clinical trials of cannabis. A lot of it to do with placebo. Anybody here who has ever encountered cannabis knows that both the smell and the sensation are very unique and very distinctive, and it's very difficult to create a placebo that will give both the smells and sound sensation. I'm talking about the physical sensation of the smoke, not even the effects. And so we tried, we still did not find the best methods. What we did is take the cannabinoids out of active cannabis and give THC and CBD-free cannabis to patients as placebo in a lot of clinical trials. Както чухте по-рано, един основен проблем с клиничните проучвания, свързани с канабиса, е наличието на този плацебо ефект, свързан с акта на пушене и с миризмата, с характерната миризма. Ние сме правили опит да изолираме и да доставим на пациента канабис, който е свободен от ТХЦ и CBD, с който да отчетем само изолирания плацебо ефект. Но до сега тези проучвания не показват значими резултати. Now,